Добре, момичета, това интервю се провежда във връзка с проект SWOT. Неговата цел е да събере двата края. От едната страна фирмите в туристическия бизнес и в еногастрономията. Знаете, еногастрономия, това е винен туризъм и хранителен туризъм. И от друга страна бъдещата работна сила, която трябва да се влее в редиците на туристическия сектор. Моята молба е да споделите с нас малко информация за вас лично, за опита, който сте преживели като стажанти, като практикуващи и да дадете съвети, да дадете препоръки, какво би могло да се подобри в сферата. Аз ще ви задавам въпросите един след друг, съвсем кратки са. Вие можете да се разпрострете колкото искате в информацията, която ще ни дадете. Мисълта ми е, че няма да ви карам да помните какво след кое следва, а ще ви ориентирам в интервюто, за да е по-лесно. На първо място моля да се представите, да ни кажете как се казвате, на колко години сте, кой клас сте и също малко повече информация за вас, например, какви езици владеете. Аз съм Велислава, 12 клас съм, на 18 години. Моята практика се проведе в град Римини, в Италия. Владея български, английски, отчасти италиански и немски и разбирам румънски език. Също, тъй като италианския и румънския са латински езици и са много близки по значение. Чудесно! Аз съм Ванина и съм 12 клас, 18 години. Уча в професионална гимназия доктор Асен Златаров. Говоря руски, немски, английски и съответно майчиния език български. Прекрасно. Твоята практика? Аз имах две практики по време на престоя ми в училището. Едната беше през 2016 година в Великобритания, а другата миналата година, т.е. 2017 в Германия. С каква продължителност беше твоята практика? Моята практика беше с продължителност 3 седмици. Бях в туристическа агенция, която предимно се занимаваше с продажбата на билети за влакове, автобуси, Flixbus, бус. Да. Имаше автобуси, които тръгваха от Римини до Сан Марино. Общо взето това правех. Продавах билети. От началото правех екскурзия, която беше насочена към това работодателя да се сближи с нас, да разбере нещо повече за нас, като ни накара да направим екскурзия, която е от Италия до София и да направим маршрут в София. Това е прекрасно. Твоята практика и практики, какво се изразяваха? Практиката ми в Великобритания беше в British Red Cross, т.е. благотворителен магазин, в който хората подаряват дрехи, мебели, всякакви неща и ние ги препродаваме, с които спечелени пари ги подаряваме за хора, които са болни или в трудно положение. Това е прекрасно. В Германия бях в 5-звезден хотел, в обслужващия персонал, като бях във всяка част. Ангажирана с всичко. Да. Ясно. Добре, можете ли да ми кажете какво усещате, че се е променило във вас? Какви нови компетенции, умения, увереност откривате след практиката? След като отидохме в Италия, там е нещо непознато. Не бяхме свикнали с чужди език. Едно е да го учиш, съвсем друго е да го практикуваш и да го говориш с хора. Но така затвърдихме знанията си. Разбрахме разликата между българина и италянеца. Също така затвърдихме знанията, които сме имали тук в училище, свързани с туризма. И горе-долу това.
Чудесно. А за теб? Преди да започна, преди да отида в Англия, бях много затворен човек, не контактувах, но не толкова много. Бях много притеснена най-вече с езика. Говорех го, но е трудно, както каза тя, да го приложиш на практика. След което там отидохме и излезе, че не е толкова страшно и просто беше като по вода, всичко мина много добре, не се притеснявах, просто е трудно да се навлезе в самата среда. Докато в Германия беше по-различно, защото там се сблъскваш с хора от наистина всякакви краища на света. Имаше от Индия, имаше от Япония, имаше от всякъде, наистина. И всички бяха толкова различни, но хубавото е, че всички говорят английски език и се разбираме с тях и също мина много добре, да. Смятам, че сте постигнали една, както обичат да наричат, междукултурна компетентност. Да. Нали, да сте гъвкави в общуването, общо взето с какъвто и човек да се изправи пред вас. Нали, така, това е общо взето един от големите плюсове всъщност на практиките, че човек се среща с изключително много различни хора. Просто различни и установява, че всъщност междукултурното общуване е в голяма степен затрудняващо, защото ние не познаваме достатъчно добре поводите, причините, поради които ние реагираме по определен начин, заради нашата собствена култура. И всъщност ставаме по-гъвкави, по-приемащи всичко, което ни заобикаля наоколо. Добре, и последния въпрос, който ще ви задам с голяма благодарност, е, ако може да ми кажете нещо, което според вас би било добре да се промени или да се подобри, така че да има ефект още по-добър за вас като стажанти. Не знам, според мен може би трябва да бъде по-голямо като мащаб, да бъдат събрани повече ученици, тъй като ние бяхме две момичета в туристическата агенция и двете бяхме българки. Беше по-лесно от гледна точка за това, че сме били двете. Нали, можехме да по някакъв начин, нали, да се оправяме, ако имаме някакви трудности. Но целта е да се запознаем точно и с други хора, да разберем те как мислят, да се научим на нещо от тях и евентуално те да се научат от нас. И може би това е минуса. Да бъде в по-голям мащаб. Благодаря. Аз нямам какво повече да допълня. Съгласна съм с нея, че трябва да се даде възможност на повече хора да участват в такива проекти, защото така не разбираш какъв е начин на живот на останалите хора, а разбираш и себе си, какво можеш и какво е нужно още да постигнеш. Да доразвиеш. Да, точно така. Чудесно. Много ви благодаря Благодаря за това интервю.